Този поздрав е специјално направен за двамата браќа, за Георги и Алекси. Ако си добар, всеки гледа да те мачка. Ако си лош, всеки те мрази. Ако си преуспял, ще се опитат да те съборят, не може да се угоди, зависта, няма спирка. Лицемерието е на власт, душмани долни, не може да се угоди на завижници, на шматки, на боклуци. Завиждат на Георги и Алекси, опитват се да ги съборят. Брат до брат са винаги, и в лошо, и в добро. Искат като Георги и Алекси да са, но не могат те с добри сърца, душмани. Ако си добър, всеки гледа да те мачка. Ако си лош, всеки те мрази. Ако си преуспял, ще се опитат. Не може да се угоди зависта, няма спирка, лицемерието е на власт. Душмани долни завиждат на Георги и Алекси, опитват се да ги съборят. Брат до брат са винаги, и в лошо, и в добро. Искат като Георги и Алекси да са, но не могат те с добри сърца, душмани. Душмани.